Максимализмът е стил, при който се насърчава употребата на много и различни цветове, текстури и детайли във всеки аспект на интериорния дизайн. Този подход дава свобода за експериментиране, а целта му е постигането на интериор, пълен с характер и индивидуалност. Хората, които следват принципите на максимализма, търсят дръзки комбинации на цветове и шарки, изпълнени с ярки нюанси, контрасти и различни мотиви. При прилагането на максималистичен дизайн, ние от Mario Max препоръчваме смесването на различни текстури и материи, като кадифе, кожа, коприна и плетени тъкани. Всичко това може да се комбинира добре с разнообразни декорации и аксесуари. Максимализмът е фокусиран върху индивидуалността и му е присъщо всичко, което носи уникален привкус или разказва за някаква история. За постигането на този ефект, интериорът се декорира с изкуство, книги, растения и необикновени предмети. Така се подсказва някаква идея или същност, като е типично и комбинирането на мебели и аксесуари от различни епохи, култури и стилове. Последвайте екипа на Mario Max в социалните мрежи за още тайни от света на интериорния дизайн.